Избори за членове на Европейския парламент. 26 май 2019 година. Водачът на евролистата на партия Атака, доктор Георги Димов, обясни в интервю за портала Избори БГ, че той представлява всички, които искат България да заеме достойно място в Европа. Доктор Димов напомни и кои са важните неща за Атака днес. Нашата борба на партия Атака, пак конкретна кауза, която ще се борим, е единна минимална европейска заплата, пенсия и пенсия за инвалиди. В Европа също е подхвана тази тема от някои европейски лидери, но както винаги дявол е в детайлите, ако България няма силен представител на национално ниво, който защитава каузата България, ще се окаже в крайна сметка, че ще се получи това, което искат някои социалисти, именно минималната европейска заплата едина да бъде 60% от средната заплата в дадената държава. И сеща, че България пак ще бъде на опашката отзад в своето социално оцеляване. Така че не искаме единна европейска заплата и не случайно, за да няма гръмки и празни слова, се насочиме към дохода, който получават централно европейските държави, а там минималната европейска заплата е 500 евро фиксирана. Тоест не искаме един доход, в който да можем, тъй като цените в Европа са еднакви. Даже някъде видяхме, че има двоен стандарт, че по-евтино, по-качествена храна ползват хората и гориво. Тоест не искаме да се чувстваме европейци по доходи, а не само на думи. Водачът на листата на Атака не пропусна и темата за мигрантите. По думите му е изключително притеснително това, че се отделят изключително много пари за тях. Този бюджет над 1 трилион евро, който се който ще се разпредели 2021 вече, то вече е заложени парата по него, но там се отделят много пари за мигранти. Отделят се тая въображаема война с Русия, за въображаемата заплаха Русия. Притеснява ли ви това за мигрантите? Притеснява, защото се дават също много пари за мигранти. Тези пари много от централноевропейски държави коментират, че могат да се отпуснат и да се насочат именно към минимална обща европейска заплата, т.е. да се възроди потреблението. Защото възраждайки потреблението, възраждайки доходите на хората, най-малко това ще реши пък проблема с умиращото население на европейски. Защото в момента по статистически данни Европа умира като демография, като население. И България също умира като население и всъщност статистиката сме още по-конкретни, но видим в общи приказки, е, че в Европа средно 1,6 деца, а 2,2 деца на семейство е екзистенциалният минимум за оцеляване на това население, което е в Европа. И забележете заблудата пак на някои неолиберали, които казват, да, но България е в добър процент на раждаемост. Било прекрасно, живеехме в прекрасни времена, всичко си било наред. Те казват обаче, продължаваме, защото дявола пак е в детайлите. Добър процент на раждаемост прямо Европейският съюз. Виждате ли тънкия момент, който уловката? Всичко е в думите. Така много често и медиите поднасят информацията, т.е. те формират мнение, не дават информация. Тънкият момент е, че когато от обществото се спусна свръхинформираност, когато се говорят постоянно, се залива с информация колко прекрасно живеем, а ние едва ли не оцеляваме финансово. Т.е. живеем в пълна мизерия. Положението е много страшно, защото това говори само за една дума – лицемерие. Георги Димов обясни защо трябва на 26 май да се гласува за Атака. По думите му, това е единствената партия, която има ясни каузи и цели. Партия Атака е единствената партия, която защитава каузата България. Сега ни трябва една силна България, която е духовно развита, каза още водачът на листата на националистите. Купуването и продаването на гласове е престъпление.